След поредното наводнение в Северозапада, пораженията са сериозни в две врачански села. Село Галатин са наводнени над 30 къщи, разрушени са и няколко улици. По-малко са пораженията в съседното село Осен, където са пострадали 5 имота от проливните дъждове. Вчера бяха почистени речните корита в населените места. Втори ден хората във врачанското село Галатин отводняват имотите си от проливните дъждове. Днес започна и оглед на пострадалите къщи. Комисията по социални грижи минаха и прегледаха пораженията. Вижте, хладилник, фризер, печка. Казаха, че за сега 1500 лева ще дадат, нали, помощ. Колко стигна толкова. Нали сме живи и здрави? Вечерта на наводнението Милка се изплашила най-вече за своята майка, която се наложило да я изнесат на ръце от приземния етаж, където водата стигала до колене. Но най-страшното беше с бабата, че тя инвалид труп. Водата нахлу отведнъж и аз почнах: мамо, нали, какво ще правим, кашата изнесеме. Милка е една от малкото хора в селото, която е застраховала имота си. Другите пострадали обаче се надяват да получат помощ от държавата. Къщата успехме да почистихме, но всички мебели, всичка секция, дивани, всичко тотал. Дори хладилника отказа и пералната. До некъде само призера спасенто. Част от улица Юрий Гагарин е напълно разрушена. Тази сутрин хората едва успели да преминат с колите, за да отидат на работа. Всеки казва климатични промени, всеки разбира от тях, ама никой не се хване тук тая държава да отпуска пари за почистване на реките. Кмета сигурно трябва да му отпуснат пари за боя. За боя, представете си, той няма никакви средства. Е как ще поддържа тук инфраструктурата? Все още получаваме сигнали за наводнени мазета. Те предимно сега са от високи подпочвени води. Ще се опишат щетите и очакваме държавата да помогне. Утре се очаква и друга комисия, която да опише пораженията по инфраструктурата.